Завършва конгресът на Европейската народна партия в Малта, на който присъства и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Заедно с Борисов в конгреса участват и делегация на ГЕРБ, в чийто състав са заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов, заместник-председателят на ГЕРБ и кмет на София Йорданка Фандъкова, заместник-председателят на ГЕРБ и кмет на Бургас Димитър Николов, кметът на Варна Иван Портних, Томислав Дончев, Владислав Горанов, Делян Добрев и евродепутатите от ГЕРБ ЕНП. В последния ден на конгреса предстои да се проведе основната дискусия на тема бъдещето на Европа, където ще бъдат обсъдени пътищата и алтернативите пред Европейския съюз. Ще бъде проведена и дискусия, на която ще се търсят решения на проблема с ислямски екстремизъм. Във връзка с това ще бъдат гласувани и няколко резолюции. В изявление по време на първия ден на конгреса Борисов благодари на Европейската комисия и подчерта, че благодарение на помощта от 320 милиона лева българската граница е най-сигурната в Европейския съюз. Борисов допълни, че България ще кандидатства за чакалнята на еврозоната. В първия ден на конгреса лидерът на ГЕРБ се срещна с председателя на ЕНП Жозеф Дол, който го поздрави за победата на парламентарните избори у нас. Дол изрази надежда за бързото сформиране на работещо и стабилно българско правителство, ръководено от Борисов. Лидерът на ГЕРБ се срещна и с председателя на групата на ЕНП в Европарламента Манфред Вебер, както и с еврокомисаря по миграцията Дмитрий Савромопулос, които също изразиха задоволството си от победата на ГЕРБ на изборите. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск поздрави лично председателя на ГЕРБ Бойко Борисов за изборната победа. Всички в Европейския съвет те поздравяват за резултата. Сега най-важно е сформирането на работещо правителство, което да стабилизира бързо държавата, каза Туск на Борисов.